Здравейте, хора! Денят е 23 май. В предишното видео видяхте как Кали с помощта на Ива насади цялата градина с доматите от Нетко. Така, след като вчера се случи това... Чакай, ще имам пазък. Там да се мъщам. Ако е писано, ще има доматки, ама... Ужас. Сега ще обърна камерата да ви покажа в какво състояние е нашата градина към днешна дата. Очевидно градушката ни е пропуснала, въпреки че на доста близко разстояние тук пра такъв дъжд, такъв порой, такава градушка. Градушката беше горе-долу с ето такива размери. Тук виждаме едно камъче. Ето с такива размери беше градушката. И можеше да направи наистина големи поразии в нашата градина. Нямам представа колко корена е насадила Кали, защото не съм ги броил. А и не питам, защото като питам, информацията е друга при мене. Ако са 200 корена, ми се казват 100 корена. Ако сме дали 20 лева за домати, ми се казват 10 лева за домати. И тук Миро ще ме разбере за какво говоря. Поздрави, Мирка! И ако има други такива многострадалци като мене и Миро, да пишат долу в коментарите да се преброиме. Такива с луди женички, така да се каже. Сега, както ви казах, от началото на месеца, 23 дена, имаше точно 2 дена, в които не валя. И в един от тези дни направихме преглед на пчелите и си хванахме рояче. Не мога да ви приближа роячето, тъй като телефона, с който снимам в момента, е доста кьопав. Даже не знам на моменти какво точно ви показвам, защото ще ви покажа екрана как изглежда след малко. Но пък съм сложил стабилизация, което как да кажа, искам да направя сравнение, може би да се върнем малко по-назад. Този телефон, с който снимам в момента, е нисък клас, ефтин, щупен телефон, който ми е от подарък от моята колежка Здравка. Тя го е изтървала, щупила го е и ми го подари. Аз предложих да дам някакви пари за него, тя не пожела. Та сега искам да направя това видео с този телефон. На моменти може да сложа кадри и от другите телефони, за да направите разликата между стар телефон и да ми кажете, има ли смисъл да инвестирам в скъпа техника или и с този телефон качеството е задоволително. Аз погледнах кадрите, на мен лично не ми харесват,
особено когато има слънце, се получава нещо ужасно. Но искам вие да ми кажете дали ви устройва. От друга страна, мога да използвам гимбала, защото този телефон е много, много по-лек от телефоните, които ползваме с кали. Те са големи телефони, стабилизацията много по-бързо и пада батерията. Сега ще видя и с този телефон колко време ще изкара батерията. Но стабилизацията по принцип е много важно нещо. Така че искам да чуя вашата обратна връзка. Дали качеството на този клип ви харесва? Дали има разлика, няма разлика и така. Толкова за телефона. Обръщам градината, за да ви покажа още веднъж и да ви разкажа още нещо за нея. Така, сега някой от вас може да кажат: имате мрежа, не сте я опънали тази мрежа. После ревете, че имало градушка. Сега, да обясня защо не сме опънали мрежата. Защото, както казах, от 23 дена 20 дена валя дъжд. И следователно ние сме опънали ето тези тунели. Сме ги сложили. Оп. За да защитим растенията от дъжда. Защото да ги вали всеки ден не си е опция. А след като сме опънали тунелите, ние няма как да сложиме коловете. Освен че валя дъжд, имаше и много ниски температури. Така че това беше причината, поради която ние не сме опънали мрежата. Защото знаете, че мрежата стои върху коловете. Ето там са коловете. Мрежата седи върху коловете, върху бутилките и общо взето те опаянтват цялата история. Та това е причината, поради която не сме опънали мрежата, защото иначе щеше да измръзне реколтата. Сега, доколкото гледах едно видео от на пишманите, Влади, поздрави Влади, Мира, така, той беше казал в едно от видеята, че след 25 май е вече, нали, нормално да се съди навънка, защото до тогава може да има слани. Така че вече сме 23 май, просто на 25-ти аз ще съм на работа, както и на 24-ти. И затова не можем да го направим това нещо тогава, а ще го направим днес. Сега днес ще се заловя за работа и ще подготвя, може би ще забия колците в лехите, ако не завали, защото и днеска не е изключено да завали. Ще набия колците и ще подготвя къде да захванем мрежата в този край, тъй като виждате, че тук сме наредили някакви дъски. Ето тук тези, където бяха коловете, в които се държи мрежата в този по-близкия край към нас. Та, молиме се днеска да не завали. Ще набия колците, ще подготвя къде да захванем мрежата и като дойде кали, ще я опънем. Така. Като ви обърнах камерата към кошерите, само искам нещо да кажа, защото искам да кажа много неща и нещо не ми върви мисълта, въпреки че съм пил кафе. Просто когато времето е кофти, на мене ми въздейства на психиката. Аз съм такъв лабилен. Искам да кажа, че като обърнах камерата към кошерите, пак ще я обърна. Ето тук мисля, че се вижда добре. Ето там виждате едно преносно сандъче. То е пълно с пчели. Там хванахме първият ни рояк, аз и Кали, за което има видео в другият ни канал, който е само за пчелите. Така че ако има пчелари, които все още не са последвали нашия нов канал, който е само за пчелите, и се казва Кофа Смет, ще бъда благодарен да се абонирате за новият ни канал, който към момента има 105-60 абоната. Там ще качваме съдържание с пчелите, тъй като анализирахме аз и Кали, че
в този канал тези видеа не се лансират, не се гледат, не се харесват от по-голямата част от аудиторията. Така че ще разделиме каналите, разделили сме ги вече с пчелите. За напред в бъдещето ще разделиме и градината от ремонтите, за да може всичко да си бъде профилирано. Така и така сме станали машини за видеа. Смятам, че никой не качва по 5 видеа на седмица, а ние го правиме. Качваме по 2 видеа за членове, плюс 3 видеа за вас, които ни следите много отдавна. Така че 5 видеа на седмица спокойно може да поддържаме 3-4-5 канала. Дали съдържанието ни е качествено или не, оставяме на вас да прецените и предлагам да спра да бърборя глупости и да се захващам за работа. Да, така ще направя. Малко по-късно. Първата леха е вече с набити колци. Само че, вместо да си губя времето с колците, ще се захвана с това тук. Ето тук. Да забия колците тук, в този край, където ще се захваща мрежата. Трябва да намеря някакви по-дълги, които да ги забия. И като дойде кали, да ги сложиме. Така, намерих си два подходящи колеца, не знам дали ги виждате, ама трябва да са някъде тука. И с помощта на щилката ще ги заостря. Те са някъде по 3 метра, може би. Така че, действам. Така, ако не сте виждали професионално заточени колци, е сега ви ги показвам след малко. Само искам да кажа за щилката, че беше на сервиз. Дали сме 450 лева за ремонт на тая щилка и докато запали е голям проблем. Смисъл, не съм доволен. Това нещо не е нормално. Сменили са там някакви неща, нали? То се вижда, че са сменени. Механично са оправили нещата. 450 лева, аз дърпам 15-20 пъти, докато засмучи. Като имате на предвид, че в смяната в ремонта, който се осъществи на щилката, сменихме карбуратор, сменихме въжето, което се дърпа. В смисъл, давам машинката и казвам абсолютно всичко, което е за смяна, да се смени. Да, да, господине, няма проблеми, ще я направим. Седя 2 месеца и половина, да не кажа 3. Чакахме части от Германия, не знам откъде. И накрая, като запали, нали, работи добре. Ма той тогава оставаше да не работи добре. Не може да запали от ряз. Докато е студена, е голям проблем. Така че в авторизиран сервиз на Штил не съм доволен. Казвам ви, ако гледате, не ми харесва. Ще я пращам на Палара от TikTok. Ама и там, докато пътува с еконт една камара пари, май ще си ръчкам сам да си я направя. Ако някой знае къде да бутна, малко предварение или да се даде, или не знам какво. Не знам какво трябва да се даде, нещо трябва да се даде. Някаква настройка, някакъв реглаж трябва да се направи. Та да, няма да се обяснявам. Показвам ви колците, колко професионално се пак ги заточих. Ето. Ето, дами и господа, гледайте. Имаше един такъв клип. Гледайте и завиждайте, дами и господа, как съм ги заточил тия колове и сега как ще ги забия в земята. Професионално. За целта
отивам да си намеря бойния чук. Абе, прегледах някакви клипове с този телефон, не е чак толкова зле, даже зеленото ми харесва, колко наистина е много зелено. И то е много зелено, защото в момента камерата заради небето изсветлява, не може толкова добре да... По принцип за камерите е проблем, когато е черно и бяло. В смисъл, този контраст да го отсече е много голям проблем. Тоест заради небето в момента тук е толкова зелено. Ако снимах с малко по-високия клас телефон, това тук нямаше да бъде така. Но не говорим, че когато е много топло, трябва да има и някакви ND филтри. Много топло, много светло. Трябва да има ND филтър, което се явява с едно слънчеви очила. Сега тук сигурно съм тъмен, черен. Така, не знам. ND филтър, което се явява слънчеви очила за камери. Обаче, това нещо го имам само за фотоапарата, а фотоапарата ми тежи и аз за това снимам с телефони. А и да покажа, че може, защото има много ентусиасти, които си мислят, че трябва да купят най-скъпата техника и най-скъпите микрофони, за да направят най-хубавото видео. Това, ако са решили да питат някъде в интернет, наистина е така. Не е нужна чак такава техника. Предполагам да я виж, кажете сега. Дали това видео е отврат? Ама... Аз бях един от тези, които, нали, чета някакви коментари и те ми викат, да, не ти трябва хубав микрофон, да, не ти трябва хубава камера. Същото време в студио с осветление, с хубавите микрофони, с хубавата камера. И аз гледам това видео и викам, да, не ми трябва такива работи. И сега колкото и да е скапан този телефон, смятам, че стабилизацията прави много хубави работи. И ще го оценят някои от вас, други от вас няма. Даже да кажа, че този телефон може да снима само Full HD, което е 1080p на 30 кадъра в секунда. Тук за 60 кадъра въобще не говориме. И тези, които са малко по-професионално насочени, ще ме разберат какво им говоря. Другите, просто разберете, че телефона е кюпав. Това е. Но пък видео ще е хубаво. Така че, ако ви харесва хубаво видео с кюпав телефон, дайте лайкче на това видео и ще направим още едно. Аз лично много се кефя стабилизацията. Стабилизацията си я бях купил още като излезе. Zenith Smooth 4 е модела. Много стар модел. Но смятам, че е много читав. Излезна. Бях дал към близо 400 лева за нея. И не съм я ползвал, понеже усещам, че другите телефони просто и тежат супер много. И затова сега с този телефон се наслаждавам на това, че я ползвам. И смятам, че във видеото ще е готино. Ако имаше този телефон 60 кадра в секунда, даже на Full HD ще да е муцка. Да, по принцип знам как мога да снимам и с този, просто трябва да са статични кадрите, отзаре да не е изгорял фона. Но това тук е влог за селени, които си слагат колове в доматите, никой не гледа такова чак високо качество. И отиваме за чук, че много се отплеснахме. Ай! Така, видяхте, че забих двата кола. Трябва да има още един по средата, един тук в края, само че нямам такива колове. В смисъл, имам материал, ама не искам да го режа. Разказвал съм ви колко трудно се разделям с това, което трябва да го режа. Затова смятам, че така ще държат. А ако не държат, ще ги привързваме с канап, с сезал, е там за уния колчета. И за тия на оградата. Защото пък и тук по средата няма как да сложа, защото пречат тия дървета. Няма как да сложа там. Та ако трябва, в последствие ще го укрепяме. В момента ще свърши някаква работа това нещо. И пак да се върнем на телефона. Нещо, което супер много ме дразни. И по принцип съм го смятал за даденост на... или съм мисля, че във всички телефони има такава настройка. По принцип, ако
снимам видео и изключа камерата. По подразбиране има опция в този телефон да се включва в последният режим, който е бил използван. Тоест, ако снимам само видео, просто натискам камерката и тя снима видео. Тук обаче не. Тук изключили са, заключили са телефона и започва, и после се стартира в режим на снимане. И трябва ти сам да се го обърнеш на видео, което е малко тъпичко, нали? Да, е, няма тая опция. Но хубаво е, много е хубаво, хора, когато ползвате нещо така от висок клас. И в някой момент аз съм сигурен, че вие буквално най-върховният телефон да си вземете. След една седмица това нещо е даденост. Най-скъпата кола да си вземете. След един месец това нещо е даденост. Та, хубаво е, от време на време да ползвате нещо, което е малко по-нисък клас и да разберете какви щастливци сте вие в същност. Така, аз никога не съм се оплаквал от телефоните ми. Даже някой път мисля да направя направо лайв и да ви покажа защо предпочитам телефоните да снимам с тях пред това да ползвам фотоапарат. И не е само, защото е тежко. И не е само, защото телефона ми е в джоба. Ами има и още някои други глезотийки, които телефоните имат. Да. Знаете, че имаме и GoPro. Там пък картината на мене не ми харесва. Има доста влогъри, които снимат с GoPro. Това е екшен камера. Приложението е съвсем друго. Но погледнах няколко от файловете на компютъра и не е чак толкова зле. Предполагам, че на повечето от вас ще ви хареса. Така, опа! Та това исках да споделя за камерката, че е малко дразнещо това нещо всеки път. А, и другото, което е, че докато снимам примерно така, както съм свикнал много пъти, съм ви казвал, чакай да завъртя камерата. Тук завъртане на камерата няма. Тук трябва да спреш видеото, да завъртиш, да си избереш коя камера искаш и тогава да пуснеш пак наново. Нали? Аз като го монтирам, общо взето никой няма да разбере, че това нещо го правя на ръка, но за да го направиш на ръка е малко по губещо времето, така да се каже, защото не е някакви кой знае какви усилия да натиснеш едно копче в повече, но много голям проблем е, между другото пък да кажа, и минусите на телефоните, тъй като всичко е тъч. И когато работиш с ръкавици, е много голям проблема да пипаш по екрана, да фокусираш на дадено място, да зумниш. По принцип, доколкото знам, още в зората на телефоните, Стефчо ми беше разказал, че тези телефони имат, нали, за да избегнат, защото ние преминахме от телефони с копчета на телефони с много по-малко копчета. И тогава максимума на копчетата мисля, че беше 4 или 5. Да, мисля, че бяха 5. Един обикновено беше за камерата, един за усилване и за намаляване. Стават 3. Един за Home бутона, например, при Samsung. И някои телефони имаха още един допълнителен бутон, който можеш да си го програмираш както искаш. Та, хубаво е на тия съвременни телефоните, от това вече са камерафони, тези камерафони да имат някакво такова копче като за усилване, за намаляване, така само отгоре да се вижда, за да можеш да зумваш, да приближаваш, да отдалечаваш. Те ги има такива глезотии, които се добавят допълнително, само че телефона вече става доста по-обемист. Така както ще да е, влога не е за телефони, но така, хрумват ми някакви неща, искам да ги споделя с вас. Сега повече няма нищо какво да правя по градината. Чакам Кали, няма да опъна, да набия всичките колове, защото много по-трудно ще опънем мрежата, а се оказа, че май само аз и тя ще си опъваме тази година мрежата. Няма кой да дойде в тая кал да помага. И е изключително успешно да го направим днеска, защото от утре съм на бачкане, сериозно. Почват баловете и така. Надявам се, че видеото ви харесва.
наистина ми е важна обратната връзка и специално за звук и картина. Сега докато чакам Кали, тъй като тя ми каза, че малко по-късно ще се прибере, може би ще влезна да обработя това видео, тъй като трябва да бъде пуснато веднага след засяване на градината, за да има смисъл от това видео. И предстоят много интересни епизоди. Не съм сигурен дали това видео ще изпревари багерите, но по-скоро ще ги изпревари. Не, или багерите вече са дошли, щом градината е засята. Да, след тая и да са дошли и да не са дошли, предстоят много интересни епизоди. Това е за сега, ще се включим малко по-късно, когато се появи и женичката ми на бойното поле в градината. Чао за сега! Любов моя, хареса ли ти какво съм направил днеска? Да. Добре, какъв сега е? Сега ще стане по-хубаво. Как така? Ще опънем мрежата. Да. Значи режиме, днеска сме само двамата. Ето така изглежда градината. Покажи. И твоята гледна точка. Ето така изглежда градината. И след малко ще покажем. А пък ето така цъфтят доматите. След малко ще покажем как изглежда с опънатата вече мрежа. Тези от вас, които следят редовно канала, това нещо ще го видят не за първи път, а за коя година подред опъваме тази мрежа? Ами от 2020-та. Пета. Пета година. Пета година подред. Пета година методът е един и същ. Супер. Добре. Залагаме камерите и започваме да опъваме мрежата само аз и ти тази година. Да, а после трябва да сложим и колците, за да може мрежата, ако случайно избуха градушка, да има какво да... Да я задържи. Да. Да. Окей. Okay. Айде. Айде. Газ. Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове. Мария Василева, Габика Ганчева, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Леля Катя Готви, Калата Калудов, Сашо Божинов, Марина Ливия, каналът, който е изтрит, но продължава да ни подкрепя. Марин Карагьозов, Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Виктор Георгиев, още един, който се изтрил каналът, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристияна Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Ива Накова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор Дингилски, Цветелина Павлова, Диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призоваваме всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеята за вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви, Дидо и Кали! Моля, коментирайте. Идеално. Справихме ли се? Винаги. Не винаги се справим, Шишо. Да, малко трябва да го дръпнем малко насам или точно така си е както си беше? Да, просто мреж, че ще дръпнем малко насам, като сложим колкото, може би от тази страна ще трябва да ги хванеш. Като тази година аз предвидливо съм започнала да съдя
от тези колчета навътре, защото знаеш тук как доматите имат пригор, слънчев. А и другото, което е далиите, които са насадени, тази далия, оклювите пак са опасни, но аз пак ще ги наръся. За сметка на това, виж тези, които не са пострадали от оклювите, как изглеждат. Идеално. Та, далиите с цел също да засенчват доматите, защото пригора не е по-малко зло от дъждовете. Окей. Давай да гасиме камерите. Айде. Хей, каква е тази красота така, беше? Любов моя, доволна ли си? Доволна съм. Доволна съм от колците, обаче аз за пореден път искам да кажа колко съм доволна от доматите. Да, аз мислех, че ще кажеш от моята система колко си доволна, която пета година работи безотказно. Ами смятам, че щом пета година работи безотказно системата, значи сме доволни от нея. Ми нищо не казваш. Ето се подразбира. Добре, в следващото видео ще покажем и на светло как изглежда всичко. И се надявам да вържиш вече доматите, защото те са си почти завръзване. На те са и за култучна, и завръзване, те скоро ще цъфтят втора китка. Но да, сега предвид лошото време, се надявам вече в края на май месец нещата да се нормализират. Да дойде хубавото топло време, да избухнат и следващия месец да ядем домати. Амин. Амин. И дано да не се налага мрежата да влиза в потреба. Защото като гледахме вчера как валеше градушката и като знаем колко труд сме положили тук. Много труд. Да. Много. Но слава Богу, нас ни подмина. За съжаление имаше хора, които не бяха подминати. Да. Е, предимно в София е било, така че... Ами Илянка от Костин Брод каза, че тя не смляла да, всичко. Да, да, и тя така каза. Еми ще и пратим домати на Илянка, не е никакъв проблем. Само да станат нашите. Да. Да, тя колко ябълки ни даде и дюли, така че не е проблем. Еми това е. Смятам да приключваме. И ще се видим в следващото видео. Да. 23 дни по-късно след насаждането на градината, гледате това видео. Надяваме се прогреса да ви харесва. Може да ни подкрепите, ако това, което правим, ви харесва. Това е един ви да кажете благодаря ви, много сте готини. И така. И може да си взаимствате идейки, ако нещо от това, което правим, ви харесва.
може да си откраднете идейка. Ето, кол с бутилка отгоре. Която бутилка е за пета поредна година. Пета поредна година тази система работи безотказно. Само нещо, което не показах, е тук. Ето как съм вързал мрежата. Обаче сега в момента не знам дали се вижда или не се вижда, защото по-скоро нищо не се вижда, но ето така е опъната цялата мрежа. Да, вижда се малко. Горе-долу се вижда. Изпъната е мрежата, ще го видите в някои следващите видеа. От мен, чао! И от мен, чао! Чао! Чао, чао! Ама нямаме гатанка! Сега задаваме гатанката и ви пожелаваме приятна вечер! А гатанката е от Николай Боров отново. Какво е толкова крехко, че да се каже името му, ще се развали. Що е то? За финал ви показвам едно прекрасно цвете, което засадих миналата година в нашата градина. И сега ни зарадва с първия си цвят. Благодарим, че ни изгледахте и че стигнахте до тук. Благодарим за взаимодействието с канала. И до следващото видео. Чао!